Здравейте! Сега ще се опитам да направя едно филмче за обучаване на новите стопани. Разгубила съм клетката, измила съм в банята долницата, след малко ще видите как ще я сгубя. И сега ще им кажа бързо вътре, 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 вътре. И така с ръка посякам към тях. Тук отпред ще видите къде е вратичката. Бързо, мамо, вътре, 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 вътре. Мисля, че хващам кадрото. Бързо, вътре, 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 вътре. Вътре самички ще влязат. Айде, мамо, вътре. Бързо, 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 вътре. Айде, че филмчето свършва, бе. Айде, мамо, бързо, вътре. Айде, вътре. Вътре, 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 вътре. Влизат ли? Айде, мамо, вътре. Послушните деца на мама, хубавите. Това са щипка и тук, защото е стегнато, иначе само се затваря. И сега ги занасям в банята, за да ги окъпя. Нищо, че няма долницата. Те няма да излязат. Ето. Стоят си вътре на пръчката. И се пеят даже. Това е долницата на измито. Дръпвам ги малко, за да не ги попаря и пускам да направя водата. Да е топличка, но не е гореща. Пускам душа и ги къпя. Ето така. Хо-хо-хо-хо. Апа. Да, мамо, да. Ето. После въртя, ако то кликнало тук. Ето така. Отдолу на крилцата. И отгоре като дъжд. Опа. Ето. Като ги окъпя и изплакна. След това поставям ги малко да се изседят. Сега няма да има време. Поставям клетката върху долницата. Намества се. И се щраква тези работи. И папагалите са готови. С щипката се подпира тази вратичка, за да остане отворена. И после се слага пясъка. Когато се къпят, кутийката с пясъка се вади, за да не се мокри. Ето, доволни и щастливи, но трябва да е слънчево време, да се занесат на слънце. Това са моите обични папагали. Искам да ме ги гледате много хубаво. Приятен ден ви желая!